Житният режим, или по-скоро аз би го нарекла една философия, е създадена от учителя Петър Дънов, както предполагам повечето хора са чували, и асоциирана главно с него. Има различни последователи, различни школи, които практикуват въпросния житен режим по различни начини. Но общото между всички от тях е това, че житният режим цели едно цялостно пречистване на човека. Тоест пречистване не само на тялото му, но също така и на душата, на целия свят около него. И съответно житото е избрано като вид растителна култура, която съдържа в себе си един много силен, житното зърно съдържа един концентрат на живот, концентрат на витамини, минерали, различни микровещества. Защо започва след пълнолуние? Принципно се твърди, че след пълнолуние, когато луната намалява, тогава и тялото ни се опитва да се изчисти от всички излишни емоции, всички излишни вещества и съответно през този период от време, между пълнолуние и новата луна, тогава тялото е най-склонно да ни помогне за този процес. Съответно и практикуване на диети. Както всеки по-рестриктивен режим, така и житният режим на Дънов не винаги, за съжаление, е подходящ за всички хора. Въпреки че той е доста щадящ към организма и в крайна сметка наистина цели подобряване на цялостното здравно състояние на човека, той не е подходящ за бременни, за кърмещи, също така не е подходящ за все още не изцяло развити тела, т.е. за деца под 18 години. Официално аз бих казала за деца под деца вече възрастни, под около 20 години. Също така не е хубаво за хора, които скоро са боледували. Като цяло всички пречистващи режими е хубаво да се правят в цялостно добро физическо състояние. Също така режимът не е подходящ за възрастни хора, които нямат достатъчно мускулна маса и като цяло имат по-слабо тяло. И също така естествено не е подходящ за хора, които са с изключително ниско тегло. И също така хора, които са с всякакви по-конкретни заболявания. Често, особено в така модерният свят, за режима на Дънов някои използват жито, други използват лимец като основна храна. Разлики, които хората отбелязват, са между съставът на самите на лимеца и на жито съответно. И по-конкретно техният състав на микроелементи. Какво означава това? Това означава съдържанието на минерали, на витамини, на като цяло на ниво на фибри, нивото на въглехидрати е приблизително еднакво, лимецът, ако не се лъжи, има малко повече протеин. Но като цяло за мен лично и двете са добър избор. Както всеки един по-рестриктивен режим, така и режимът на Дънов, житният режим, крие своите рискове, а именно към странични ефекти. По-скоро бих казала, че те биха били в по-кратък период от време. И да кажем, най-често срещаните са главоболие, умора, цялостно отпадналост, болка в мускулите, понякога дори повишени нива на нервност. И това всичко е свързано естествено с естествените процеси на тялото ни и желанието на тялото ни да изхвърли токсините. Както казах още в самото начало, житният режим на Петър Дънов се характеризира с пречистване както на тялото, така и на душата. Какво означава това? Това означава, че когато спазваме подобен режим, е много важно не само каква храна приемаме, не само какви течности приемаме, но също така да може да наблюдаваме пълните ефекти. А те са именно подобрени нива на енергия, подобрен фокус и концентрация. Като цяло хората споделят, че доста по-добре могат да се фокусират върху една задача и да преминат през деня с минимално стрес след подобни пречистващи режими. И конкретно житният, тъй като така цялостния дух. И също така се наблюдават и промени естествено на физическо ниво, обикновено свързани с редукция на теглото, на телесните мазнини, като
като естествено, бих казала, че тези промени са по-скоро така, едно добро начало за дългосрочно отслабване или дългосрочно подобряване на фигурата.